Тир катастрофира и блокира за часове автомагистрала Тракия край Пловдив. Инцидентът стана в платното посока Бургас тази сутрин. Кога ще бъде пуснато от движението и какви са причините за катастрофата, ще разберем сега от Благой Бекриев. Слушаме те, Благо. Добър ден, близо 6 часа този участък от автомагистрала Тракия. Между 119 и 122 км, на който се намираме и в момента, ни остана затворен заради тежката катастрофа. Тирът, който се обърна около 6 часа тази сутрин и разпиля тонове газирани напитки на пътното платно, преди секунди бе изтеглен. В момента може да видите, все още газираните напитки се намират на самото платно в посока Бургас. Всеки момент трябва да бъдат разчистени и пренатоварени в друг камион, който пристигна преди около 10 минути. Инцидентът става около 6 часа тази сутрин на метри от злополучната бензиностанция, която преди 7 месеца се взриви. Около 6 часа шофьорът се блъска в страничната мантинела. При удара влекачът и ремаркето се обръщат на магистралата. Стоката се разпилява. Така по пътното платно тонове газирани напитки остават разпилени. Тирът се удря в такова положение, че застава напречно на магистралата и блокира шосето в посока Бургас. Шофьорът, който на 53 години, се отървал с леки наранявания, той отчел опечене. Натовареният тир със стоката е пътувал от Костинброд към складова база в село Стряма. Ето какво разказаха още очевидците. Видяхме както камиона беше паднал насам и това е нищо. Ходихме до Стара Загора и се прибираме. От Костинброд сме, познаваме се, затова спехме. Имат нужда нещо да помагаме. Какво състояние беше шофьора? Шофьора го беха закарали в болница. Но е тук от приятелите, чувам, че няма проблеми. Нали в съзнание си всичко? Да. Няма проблем, също. Как точно е станал инцидента, разбрахте ли? Не. За съжаление, не. Сутринта магистралата била замръзнала или какво? Като идвахме от София, беше замръзнала на места сега. Имаше ли заледявания? Имаше. Особено тия сенчестите места имаше заледяване. Всичката стока ще бъде бракована, тъй като е негодна за консумация. Да се надяваме, че до час всичко ще бъде освободено. Две са вероятните причини за инцидента. Първата е заспиване на шофьора, а другата е технически проблем в самия тир. Каква обаче е точната причина за инцидента, тъй първа сега ще разследва полицията, а движението в този участък вече е възстановено. Благодаря ти, Благой Бекриев, за катастрофата на автомагистрала Тракия.